Не се. Аре, почва. Почва, не тръгвай. Мариан Ти вече е там. Не е интересно. И сега аз те пия ни полшани, пия полшани. И Бийте, панса бийте. пи полшани. Аз влизам. Отиваме ли? Аз да. Добре, е. Хайде да идем Да. пушкам. Два. Пия Ръж. се много. Аз съм Почваме. там. Почваме, ръжкаме. Гледайте само да не умрете, защото ако някой от вас умре, ужас става. О, влиза ли тук, брат? Охо. Леле, колко съм много. Става, пак. Аз бях с блейда. Аз не знам кой има вие, човек. И с райдера бие малък с блейд. О, то стопна. Дропнахме тоя. Easy claps. Кой? Дропнахме пансата. Бах му нуба, брат. Бах му нуба. Аз пия лек, ям лек да е. Пия лек. Добре. Аре, Бия се с пента. Ние бием с... Блейд. Малък Аз блейд. капвам кота. Ям лек. Лек. Пия пентакил. Вие можете ли да ме биете? Бийте пента, той е на по-малко. Отече, къде си, бе? Скачам... Сори. Той е пентакил, аз не ти проси криле. Айде, гъга, ние кампваме. Този, бе, what the fuck? Точно типех кака. Бий го, вземи му дроба, бе, брат. Вземи му дроба. О, лагда ми. И на О, мен. нямам лек, фак. Окей. Я ма удари, килер, удари ма, Не мога да си въртя, брат. Окей. Ах, мало лагна ма на мен. Райзър е тука. Окей, вие отивайте се. Аз ще го пробвам да се биете, да. Аз капвам. Окей. Опа, райзър. Скачам на райзера. Марианчо ми скочи. Няма майте ми. Кола, сменям се. Окей. Аз съм на кота, капвам. О, мога, брат, имам много легове. Имам почти един стак легове. Аз имам 30 само, 30. Влейте ви. Скочи, сикрата ми скочи. Сикрата уж ми беше тим. Не, стига, остая. Оче, идвай, върница. Оче, върница на кота, ами като цял ние бим. Тос, който го убихме с килъра, той дропна много айтеми. Бе, човек, аз му взех леговете. Фиксвайте. Загубих Protection 7 каска, ама не, нали много. Пансата идва, ей. О, нямам това. Я някой да идва. И пентакил дойде. Мама ти Аре бе, пентакил, аре бе, пента. Ачо е тука. Не скачам на панса. Пентакил ма би. И панса ма би. Двама бият. Ако хел. Уф, аз отивам. Аз преследвам Ачо. Аз идвам на хляб. Преследвам Азаро. Добре, връщам се. Аз направо, брат, бивам пенса. Аз бивам пента. Сикрата се опитва да ме убие. О, ма фак, ма сет умира. Двама са. Сменям сета. Не, сета. Ям лек. Чо, хелп, трябва да ти казвай. Аз си сменям сета, пазете ме. Някой чипи каска? Атакуй, окей, дропна. Панцата дропна. Тия пентата. Мерси. Ами не ги оставите да фиксват. Те фиксват и идват. Аз трябва фиксна. Много спеш. Съвсем. Дропнах Ачо.
Не знам, Мариана скача. Отивам, бягам да фиксна. О, Мен трябва така. спит. Не мога да фиксна, 3 минути, 3 минути. Я ги дръжте ги 3 минути, моля. Омага. Можете ли 3 минути да ги държите? Взема ми голям хелп. Да. Нямам спитки. Нямам спитки. Аз бягам, не трябва Омага, спитки. ската ма бие човек, о, фак. Нямаме спитка, Марианчи и Пентакила. Фак, това е си. Тима ма бият. А трима, бе. Аз нямам спитка, дет съм. Омага, човек, двама ма бият. Съм Оф, прескочил. 2 минути. Хоча хил. Кой иска хелп? Аз Идвам без фикс. точно на кота съм. Не знам, аз нямам спитка и съм дет. Кой те преследва? Кой те преследва? Марианчо, Аукс Блейд и... Идвам. Съм за фикс, двама ма гонят, брат. Фак. Аз съм на Марианчо. Аукс Блейд ма гони. Добре, аз чезнах. Трябват ми спитки. Чувам за фикс. Аз нямам полшени вече. Бягам от Марианчо, защото трябва да фиксна веднага. Марианчо ме гони. Махнах, вземам спит. Нямам, и аз нямам фикс. Фак. За спитки. Оф, не мога фиксна. 1 минута. Добре. Имам 24 лега. Окей. Аз съм 27. На Аз- мен трябва фикс. Ето. И на мен